След тази приятна разходка сред красотите и тайните на Перперикон се пренасяме в Панагюрище. Оригиналът на признатото за световен шедьовър панагюрско злато, което между другото също обвито в мистерии, се завръща у дома, а желаещите могат да го разгледат на специална изложба в музея на града до 10 септември. Още обаче сега ще ни разкаже Благой Бекриев и най-вече защо жителите на града приемат този момент за празник. Благост, добро утро! Здравейте! Оригиналът на панагюрското златно съкровище е експониран в специалната зала Трезор към историческия музей в града. За панагюрци завръщането на уникалното златно съкровище е двоен празник. Първо, защото то ще остане месец в родния си град и второ, защото тази година се навършват 75 години от откриването на златния сервиз от братята Дейкови. До ден днешен голямата загадка, която остава пред изследователите, е на кой тракийски владетел е принадлежало съкровището. За жителите на Балканското градче историята за панагюрското златно съкровище започва като приказка за тримата братя. Преди 75 години тримата тохлари – Павел, Петко и Михаил Дейкови, докато копаяли глина, пред очите им блеснало съкровището. Тя земята беше изгоряла там, твърда, не можеш с бел да се копае. И аз почна с копаж да я копая. И бела мина по край златото. Като мина по край златото, то са, аз ти са една част от него. Като се стича една част, то са лъсна и аз викам, чакайте бе, чакайте, че тук има нещо. И оттам взимаме в реката, отиваме да ги умиме, умиме ги и оттам по торбата. Торбите дека си носи мерът и я направо в околиския съвет ги занесваме. При драконовски мерки за сигурност оригиналът отново се върна в родния си град. За първи път тази година съдовете от уникалното тракийско съкровище се експонират върху нови стойки. Съвсем леко, една идейка просто върти отново. Привилегията да докосне уникалните златни съдове за 12-та поредна година се пада на Атанас Шопов. Съприкосновението с този шедьовър е една магия. Чувството е изключително. Ръката винаги потреперва. За него най-внушителният съд от златния сервиз е амфората Ритон. Върху нея е изобразена цялата митология на траките. Тежи над килограми 600 грама. Този съд е служил като вдигалисна здравица за пообратимяване и другото нещо, за скрепването на договори, за подписването на мир. Вероятно тук идва и теорията пък къде е направено съкровището. Дали от пътуващи майстори със сместен материал тук, все пак реките са ни златоносни, или е направено по поръчката на местните династии и привнесено отвън. Траките са били изключителни майстори и ювелири. Този ювелир, който е изработил тези съдове, колко точно му е била ръката, колко точно е било окото му, за да може да виждаме ние косъмчетата от брадата на протомето на козела. За жителите на Панагюрище, завръщането на съкровището в родния си дом е истински празник. Как да се не гордеем, нали е тукашно? Това съкровище прослави цяла България по света. Радвам се, че е тук. Това е нещо, с което можем да бъдем горди като българи. Малко са нещата, които ни обединяват и това смятаме едно от тях. Тази година се навършват 75 години от откриването на съкровището. Годишнината ще бъде отбелязана тържествено, казва кметът на града. И предприемаме като община редица чествания, свързани с тази годишнина. Те се случат събития, свързани с тракийската култура, с празника на виното, с тракийското въоръжение, с тракийските бойни изкуства. Панагюрското златно съкровище да бъде обединяваща кауза, за да празнуваме като българи. Оригиналът ще остане в Панагюрище до 10 септември. За Събуди се, Благой Бекриев.